е Юта Раптора. Това е било 5,5 метра дълго животно от семейството на раптор. Наскоро са открили този уникален, много рядък фосил на Юта Раптор. И да, Юта Раптора е втория най-голям в семейството на рапторите след Мегараптора. Не, извинявам се, 6,5 метра е бил Юта Раптора, не 5,5. Така, ето и Юта Раптор сравните с човек. Със сигурност това е един от най-любимите ми динозаври и това животно е просто брилянтно. Юта Раптора е имал огромни, дори по-големи от тези на Велосираптора. Неговите са 6,5 см, което да. Представете си това да ви нареже и Юта Раптор е един много подценен, поне според мен, динозавър.